Продължавам отново с прекрасни устни. Да видим сега. Вау! Как се чувствате? Много добре. Много ми харесва. Колко сложихме? 1 мили. Перфектни са. С руската техника, виждате, няма никаква миграция. Перфектни, точно като на снимките ми. Виждате ни прекрасни устни. По руската техника. Може ли една целувка напред? Една усмивка. Супер! Виждате, че това е лек отток след самата манипулация, който ще спадне след време. Как се чувствате? Много добре. Disco.